В днескашният епизод на Jim on Books. Това, което аз се опитвам да направя и продължавам непрекъснато всъщност, е как да избегна абсолютно всичко изкуствено. Като пак искам да повторям, че всичките тези химически вещества, които ги има в повечето продукти, те са напълно окей okay да се консумират. Аз просто не искам да ги има в моите продукти. Здравейте, приятели! Аз съм Ицо Трошев и вие слушате нашото фитнес подкаст шоу Gym on Books. шоуто, от което се намира в фитнес център Fit City Gym, място, където ние тренираме и създаваме нашия подкаст. Днес моят гост в студиото е Петко Калагларски. Дори не знам как успях да произнеса това име. Петко от Бургас, млад предприемач, който се е взел с една изключително амбициозна идея и тя е да създаде, възможно, най-добрият протеин, който някога е правен в България. Останете с нас до края на епизода и ще разберете историята на неговата компания и как той успява да създава своите продукти. Започваме! И така, здравей, Петро! Добре дошъл при нас! Добре дошъл в нашата подкаст шоу Jim On Books! Благодаря, че прие нашата покана! За мен е удоволствие. Аз се казвам Петко Калагуарски и много се радвам, че ме поканихте и гостувам при вас. Добре, а причината е да те поканя са няколко. Първо, ти си един представител на това младо българско поколение на предприемачи, млади предприемачи, които са решили да работят и да останат в България и са създали собствен бизнес, и още по-интересното за нас е, че този бизнес е свързан до голяма степен с фитнес индустрията. Тоест твоята компания се занимава с неща, които са изключително интересни за нас и може би изключително популярни, но за това ще ни разкажеш малко по-нататъка. Искам преди това обаче да разкажеш малко повече за себе си, откъде си, с какво се занимаваш в момента? Ами аз съм роден съм в Бургас, израснал съм тук. От първи до четвърти клас бях в Васил Прилов, след това се преместих в Кирил Методи и след това ме приеха в, в природоматематическата гимназия в Бургас, в Д-клас. И след това, поради семейни причини, се преместих в Софийската математическа в София. След като завърших 12-ти клас, заминах да уча в Швеция. Там уча екотехнологии, Sustainable Development and Environmental Engineering. Като реших да се прибера, и предвид факта, че от много-много малък спортувам, винаги съм се занимавал с фитнес, волейбол, баскетбол, футбол и така нататък. От много малък имах моята мечта, беше да си направя мой си собствен бранд, спортен. И много дълго време се чудих как да започна, какво да направя. Гледах какво правят моите колеги в университета, как те започват свои собствени неща, какво ги притеснява, какви са им целите. И в крайна сметка аз много обичам да ям, едно от нещата, които може би всички мои близки знаят. Uh, обичам да готвя и да ям. Реших, че трябва да започнем да произвеждаме качествени храни, хранителни добавки, спортни принадлежности, аксесуари и като цяло това, беше, това е и беше идеята ни. Сега вече се превръща в цел първите продукти, които ние имахме всъщност, имахме колаборация с една много голяма българска фирма, която всъщност е собственост на господин Ивайло Стоев, тя се нарича Огая България и с тях започнахме първите ни всъщност продажби. Работихме, те произвеждаха едно едноклетъчно водорасло, което се нарича спиролина и а, те произвеждат в Абсолютно жив вариант, не е нито изсушена, нито на хапчета. просто си е жива. И всъщност от там ние започнахме, видях как се случват нещата логистично и структурно и за това а, научих колкото можех всъщност от там и реших да вече да започна производство на собствените ми продукти. А, продукта с който ние започнахме беше нашия, нашия протеин всъщност, който е сорватъчен концентрат с а, европейски произход като, всъщност, защо започнах? Защото, реално погледнато, откакто тренирам, винаги съм приемал някакви добавки, предимно протеин или аминокисили. Точно това исках да те питам, защото, а, нали в фитнес индустрията, като собственик на, на, на фитнес зала, от много години ние самите продаваме най-различни протеини, а освен това, преди това, преди да, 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 да заработя нали, професионално, като спортуваш през годините, може би вече 30-35 години, съм взимал протини, съм използвал всякакви видове протини, далеч-далеч преди да а, излязат суроватъчните протини на пазара. Въпросът ми е, човек, това е огромна, огромна индустрия и наистина трябва да си а, много добре подготвен, много смел да знаеш срещу какви работи се изправя срещу какъв бизнес огромен, как, как им, им, беше, ли, беше ли наясно въобще срещу какви големи играчи и въобще след, сред какъв огромен пазар на прочини се изправяш? Да, аз много време четах, особено маркетинговите проучвания и специално в България и Източна Европа ми беше най-интересно. Той всъщност продуктите, които се водят хранителни добавки, са мултимилиарден бизнес на планетата Земя, който може би тръгна от щатите преди много години в златната ера на фитнес индустрията, и те произвеждат страшно много неща, които някои от тях може би работят, други от тях са абсолютно измислици, имат само единствено маркетингова цел, и аз много се радвам, че напоследък започна науката да не влиза цяло и в спорта и в храненето, и като цяло насякъде. Свързано, всичко свързано с а, а, правилния начин на живот, на спортуване, как хората да са по-продуктивни, да се наспиват по-добре, да работят по-добре. И в крайна сметка това, което ми направи на мен впечатление, е, че почти абсолютно всички продукти на пазара, по един или по друг начин, а, дали имат изкуствени отсветители в тях, овкусители, консерванти, които реално погледното няма никакъв проблем да се консумират. Те щом имат Е и те са примерно Е100 еди колко си, това означава, че е напълно окей okay да бъдат консумирани, че агенцията по храните или по безопасност на храните е дава своето съгласие и че в определени количества тези вещества са напълно безопасни и по никакъв начин не би трябвало те да са проблемни за човешкото здраве. Аз просто имах един малко по-различен подход. Аз много малко обичам да ходя за риба. Обичам да карам сноуборд, обичам да прекарвам времето си сред природата, много обичам да съм в морето и да плувам и да се гмуркам. И някак си а, реших да се опитам да направя продукт, който просто е изключително чист и е вдъхновен от природата. Това, което аз се опитвам да направя и продължавам непрекъснато всъщност е как да избегна абсолютно всичко изкуствено. Като пак искам да повторим, че всичките тези химически вещества, които ги има в повечето продукти, те са напълно окей okay да се консумират. Аз просто не искам да ги има в моите продукти. Да, това наистина е така, но нека да не забравяме пето, че а, всички тия добавени неща да, те са допуснати в нови продукти, но нека да кажем, че в повечето неща, които са на пазара, с подобни химични неща вътре в тях за тях сръдят огромни компании, огромен а, лобизъм и в края на крещата, ако а, не внимаваме и всяка една храна, която едем е пълна с такива работи, в крайна сметка няма как да бъдем здрави. Така че именно за това аз също съм радостен и щастлив, че ти си а, се отдал и създал един такъв продукт, който е напълно естествен, без добавени щитове вътре в а, него, нека така направо се го кажем, защото това е наистина а, нещо, което а, напоследък доста хора и повечето хора започват да търсят. Започват да търсят, защото осъзнават, че буквално а, сме заляти от всякъде с а, гадна храна и тя става все по-гадна и се по-гадна. И а, когато имаме альтернатива, дори и малко по-скъпа да е тя, в крайна сметка тя се заслужава и а, в по-дълъг период от време изплаща. Изплаща в здраве изплаща и в дълголетие и в по-качествен живот. Така че това са много важни работи. Ти ми каза за твоето вдъхновение от природата, това беше моят следващ въпрос. Искам да ми разкажеш малко повече за... Първо, първо кажи ми, защо се нарекал твоята компания, твоя продукт Single, Single Celt? Мислил си върху това нещо и има някаква идея, нека да го научим. Това от английски означава едноклетично. Реално погледнато най-лесните за освояване хранителни вещества за хората са повечето едноклетични, така да го кажем. Както споменах преди малко, спиролината е една от тях, има и други видове синьо-зелени водорасли, като хорела. А, може би има още други, които в момента не помня, но като цяло те са много-много лесни за освояване от организма. Тялото не отделя кой знае колко големи количества ензими, за да ги разгради. Много-много бързо се освояват и подпомагат като цяло имунната система особено много. Моят подход беше всички наши продукти да са толкова чисти и лесни за освояване от организмите, така че... Да не, да не ги натоварят по никакъв начин, да няма никакъв дискомфорт, да са максимално чисти в кавички, доколкото е възможно. И всъщност това беше и подхода към а, името на фирмата ми. Добре, сега следващия въпрос, който искам да ти задам е искам да опишеш, да, а, така да ни обрисуваш процеса през който си преминал за да зазреш твой прочин. Просто как, по какъв път как успя да, да, да събереш всичките съставки на протеина? Има какао вътре, има суроватъчен концентрат. Разкажи ми просто за самите съставки вътре. Как ги намери? Защо точно тях избра? Какво е тяхното качество? Откъде са из, извлечени? А, а разкажи ни повече за тях, за да наистина да, да, да разберем ние, нашите случатели, какво представлява един истински протеин. Така, да започнем с основната наша суровина, която е суроватачния протеин концентрат. На планетата има няколко много големи борси за протеин. Те предлагат различни видове протеин от различни региони, държави и континенти на планетата, като според мен най-висококачественият най протеин, който се предлага на борсите е тази на европейската борса. Под предтекст, че те имат много по-сериозни регулации, много повече се следят, много повече. Потребителите и хората внимават за това, какво я дадат. Една от основните причини аз да работя с, с, с протеин от европейски происход, е, че някакси по-съм склонен да се доверя на всичките документи, лабораторни изследвания, които всъщност те ми изпратиха, за да потвърдят това, което те казват. А, нашия сурватъчен происход е с а, нашия протеин е с происход от а, Холандия, Скандинавия, предимно от Холандия и Скандинавия, най-общо казано, като а, той е един вид остатъчен продукт от а, млекопреработвателните процеси за а, огромните заводи, брандове и така нататък, които произвеждат сирене, мляко и други подобни млечни продукти. А, нашия протеин се прави от сурватка, която е, е извлечена от така наречения sweet yellow cheese, което може би на български е някакъв вид кашкавал, ам, след което се филтрира и се прави на прах. То, всъщност, това всъщност е основното. Другите съставки, които ние в момента използваме, са органично какао от Перу, колко е, какъв процент е концентрата и каква е неговото освояемост, точно този, който вие имате във вашия продукт? А, между 80 и 85%, като документално това може да върра с 5% плюс или минус. Средното е около 82%. Това е фактически напълно а, класически, класически, проценти за концентрата, въобще в, а, през годините в индустрията. Нали, един добър концентрат, това са процентите, които показват добрите концентрации, нали, които наистина така са, са на ниво добре. Продължи с какаото. А, какаото ни е органично от ем, Южна и Централна Америка, от ферми, които ни гарантираха органично производство. Имах удоволствието да се запозная с много интересни хора в университета и използвах контактите, които съм направил там, като използвах реално погледното и същите контакти, за да се снабдя и с органичните ни банани, които са студено те не са пресовни, те са изсушени на слънчева светлина и са направени на прах чрез трия, не, не чрез химични реакции. А той и заради това може би хората, които са опитвали нашия протеин с банан, твърдят, че наистина има вкус на истински банан. Като това може само да ме радва, де факто. Скоро ще пуснем протеин с вкус на кокос, на ягодки и на малини. Като в момента сме в процес на изготвяне на документацията за новите ни продукти. Като в България, за да пуснеш продукт на пазара, който е обоснован като хранителна добавка, трябва да, да отговаряш на разни критерии и да имаш да входираш всъщност документи в Българската агенция по безопасност на храните, което е накратко е БАБХ. И те, ако те одобрят, и продукта, който ти предлагаш, имаш право да го продаваш на българския пазар. Да, аз видях всички документи, които са които са необходими, сертификати, а, за а, качество, а, местата от откъдето пристигат, протеините и въобще какаото, опаковките в които идват, доста така сериозен сериозна труд си хвърлил. След това документацията за пускането на пазара, сигурен съм, че не е никак лесен процес, защото минава са през хиляди институции, чакане, изпробване, измерване вътре на съставките, за да могат нали, да изкарат аджба това, което казваш, има ли го вътре, няма ли го отделно всичките изисквания, които идват от Европейския съюз, нали, те също вече въжат в България. Трудно ли беше Труд, труден ли беше този процес и колко енергия, колко енергия изисква? Аз си го бях поставил като цел. От там нататък аз съм такъв човек, че каквото и да ми коства и да ми отнеме време да го направя, щом съм си го поставил като цел, аз ще го направя. Аз имам невероятното удоволствие, моят съдружник, с който сме и много близки приятели, Uh, Ние работихме заедно много дълго време преди да успеем всъщност да пуснем продуктите на пазара. Може би около година и половина подготовка, проучване, събиране на суровини, намиране на най-добрите логистични канали, структурна база, складова база. И може би още един том неща, които са ми коствали страшно много, но вече дори не ги помня. Но. В никакъв случай не, не бих казал, че това ме е изморило или че съжалявам за него. Това означава ли, че човек трябва да бъде, наистина да влага страшно много страст и енергия в любимото нещо, което прави, но в същото време да, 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 да има а, търпение и да... да По-скоро думата е търпение и, нали, в крайна сметка, да не се отказва пред... Пред някакви такива малки трудности, които му изкачат, които му изкачат на пътя, а да продължава стъпка по стъпка, стъпка по стъпка, стъпка по стъпка, дори и това да вземе повече от година, две, три, но в същото време, нали, да, да върви към, към точно тия цели, например, които ти си поставил, но, но а, това, което искам да кажа е, че а, отнема време човек. Понякога отнема време, и човек ако не е готов, ако не е зареден с търпение, защото това е процес, който най-малкото, което е ти минаваш и учиш неща, защото ти не знаеш неща в началото, човек. Разбираш Дори да имаш, дори да имаш контакти, Ерик Какао, Ерик окей, обаче ти след това идваш в процес, който дори няма от кой да научиш. Ти просто на, на дейли бейсис се срещаш с неща, които са, са шит тестове, които те из, изкачат от всякъде, дори не си мисля за тях. И ако ти нямаш това търпение и тази воля, ако не вярваш в собствените си сили и в идеята, която всъщност имаш, някак да се получат нещата. Така че а, а, това, което нали, искаме да кажем, това, което нали, беше идеята на разговор в началото, да кажем, че буквално трябва, трябва да си готов от до вечер да, да, да бачкаш, да, да даваш всичко от себе си, да знаеш какво искаш, да следваш цели си стъпка по стъпка, една по една, бавно, края на крещата, отнема време докато в края на крещата, нали, крещата пак повтаря се, докато нещата започнат да се случват леко по леко и започват да се виждат. И другото, което е, много млади хора се притесняват изключително много за финансирането на техните идеи, това има е най-голямата спънка и пречка. Като за нас това някак си остана на заден план. Първо искахме да си направим идеята и целта и чак след това тръгнахме да се притесняваме за финансирането, което се случи от само себе си реално. Имам удоволствието да имам много близки мои приятели, които ни подкрепяха, когато имахме нужда и ни помагаха. Просто събрахме много добър екип от момчета, с които се разбираме страхотно. И в крайна сметка се получи една страхотна колаборация между различни хора, които са много добри в различни сфери и се сработихме страхотно. Това е много важно, това е много важно. Екипа, екипа е много важен, защото Крайна край с край, това, което аз съм забелязал, забелязал през годините, е, че човек сам е в състояние да направи неща, но те биха били много малко. Тоест, а, за големите неща трябва, трябва много сериозни хора, хора, които споделят твоите идеи, хора, които разбират добре твоите идеи, хора, които са склонни да ги споделят с тебе. И да върват заедно на с тях напред, защото а, иначе просто няма как а, да се случват нещата. Както ти каза, трудната част е работата от сутрин до вечер, но още по-трудната е работата от вечер до сутрин, като не знам кое ми е коствало повече, но със сигурност, ако хората се притесняват от работата и се страхуват, и искат непрекъснато да, да има спокойно и да не, се, да, не, да не трябва да поемат отговорности, всъщност. Предполагам, че това е конкретният нещо, което търся. Ам, няма как да се случат. Защото човек, когато си постави цели, всяка една цел идва с огромни отговорности. В общи случаи, винаги в даден момент, почваш да отговаряш включително и за други хора. И за тяхната работа, което може би е най-трудното нещо. Разбирам много добре. А, за какво говориш. А, Петю, да поговорим още малко за твоите неща. Това ли казахме в основния ти протеин, вътре има какао, сорватъчен протеин, концентрат. Има ли други съставки и ако има, какви са те и в какви количества? В ам... Протеина, който е вкъсен с органичните банани, имаме допълнително а, много малко количество стевия, което да подслади самия вкус. А, като това сме го добавили изключително и само с са вкусови качества. А, когато създадахме всъщност протеина с какао, той е безумно вкусен, когато е направен с мляко, и а, аз се опитах да изчисля реално колко какао се падат на доза. И когато някой ме попита, нали, вие слагате какао просто като вкусител ли, всъщност да, но не това е това идеята. Аз се опитах да изчисля колко е минималното количество сурово какао, което човек, когато приема, независимо дали го яде просто така, на протеинов шейк или на торта, може да извлече много полезните свойства всъщност на самото какао. И заради, и заради това една от основните причини нашите продукти, те не са просто вкусени с дадената суровина, а тя е в много по-големи количества от органични суровини, не а, изкуствени, за да може, колкото се може да, да има колкото се може повече така наречените health benefits, а, ползи за здравето. Да това е, това е, да, това е много важно. Аз си помислих същото нещо, ти изпреваря въпроса ми, именно заради какаото, защото... Предполагах, че го сложил заради това, заради са самите ползи от какаото, защото те са страшно много, а се оказва, че реално не консумираме много от него. Може би си мислим, че консумираме, а всъщност не консумираме, защото до голяма степен в обикновените неща, които са по магазина, там или не е истинско, или са други неща, които реално не са истинско какао. А е реално погледнато, много от хората бъркат какаото с шоколада хората са свикнали, когато чуват какао, това означава, че е нещо с много захар и е много сладко, а то всъщност истината е точно обратно. Какаото само по себе си има доста горчи вкус, няма почти никаква сладост, даже никаква. И когато някой ме попита, нали, ваше протеин е на шоколад, нали, и мен ми отнема малко време да обясня, че това не е точно така. А, реално погледното, нашия протеин е с вкус на черен шоколад, ако мога така да го нарека. И всъщност това е основната причина хората, които избират нашите продукти, да, да си ги купуват. Всъщност те се доверяват изцяло на това, което е вътре в самия продукт. И хубавото е, когато работиш с толкова качествени съставки, независимо дали са по-скъпи или не, че самите ти клиенти, всъщност крайният потребител, може да усети разликата. А, още на, първат, на първия шек, на първата лъжица, на първата сготвена палачинка, гофрета или каквото и да било. Разликата е очевидна и ароматно, и вкусово. Окей, okay, добре. А това, което ме интересува е следното. Колко прочин имаме в доза? Колко прочин, колко, колко белтъчни, колко протеин има в... Първо, колко една доза, колко протеин взимаме с една доза и колко е реалният прочин вътре в тая доза? Всеки един от нашите протеини има различно протеиново съдържание поради точно това, което обясних преди малко. Но ако вземем за, за контролен орган чистия ни протеин, който е неовкусение, който е страхотен за готвене, той има около между 80 и 85 грама протеин на 100 грама суровина. А вътре има ли мерителна лъжичка, с която да. Не, няма мерителни лъжици поради... Може би малко перфекционистко виждане мое, че не искам да има абсолютно нищо вътре в нашите протеини, когато се пакетират, независимо дали е от пластмаса или не, лъжичката, кога, нашите протеини, когато се бънде, когато те се, всъщност, се пакетират до София, след което на, на самите баки протеини се слага бандерол, който гарантира, че тубата не е отваряна и това, което е вътре в нея, съдържанието отговаря това, което е на етикета, след което цялата туба се фолира. Това означава, че върху нея се слага много тънък слой фолио, което се обдухва с горещ въздух, така че един вид става като вакуум. Значи да разбирам, че няма лъжичка, защото така или иначе сте искали до максимална степен да предбазите суровената и протина, който е вътре от евентуални вредни влияния на самата пластмаса от самата лъжичка. Замърсители, прах пластмаса, да не говорим, че реално погледното повечето лъжички са произведени в Китай, не са от пластмаса, която става за хранене на хора, което в никакъв случай не е проблем. Не искам някой да ни разбере погрешно. Аз просто искам нашите продукти да са максимално изчистени. Много добре, много добре, браво. А, печо така е, обаче, пак се върна на това, което казах преди малко, че малко по малко, да, това няма да уби, да, онова няма да уби, следващото няма да уби, обаче по малко, нали, гадната светлина, която, нам облъчва обуч... телевизията в къщи, смартфона, хиляди други щитове, които сме подложени всеки ден, гадната храна и те малко или много са натрупват нещата, така ли? Така че в края крещата, а, нали, отново на избора, а... Изборът идва от добрата информация. Когато човек е добре информиран, което е целта на нашия подкаст, той може да направи по-добър избор за това, каква храна да сложи в корема си, така че да бъде по-здрав. Да бъде по-здрав и неговият живот да бъде по-качествен. Във всеки един аспект от живота това е фактор. Аз гледам колкото мога за неща, които. Разбирам или не разбирам, гледам да се обосновавам на научно доказани факти, на научни документи, учебници и така нататък. Когато имам дилема, спор или вътрешно тързание за дадено нещо, аз просто почвам да чета. И като цяло гледам да се доверя на научни документи, които не са написани нали, просто от някакъв учен, а наистина има примерно 100 000, 10 000 различни ресърча, направени по темата, ам, различни гледни точки на учените, различен подход и се гледам да събера колкото мога повече преди да взема решение. Не бих използвал примерно това, че съм чул нещо по телевизията в никакъв случай като фактор. Не бих използвал никога някой ми каза или нещо подобно, особено когато става въпрос за решения от бизнес гледна точка. Печо, следващия въпрос ме е, ти тренираш ли? А, любителски тренирам в фитнес, като много обичам да се гмуркам и да плувам, което ми се случва само и нестанно реално погледнато. И... Точно така. Града на три таланти. А... <laughs> Но с... аз тренирам реално от много-много малък. Винаги съм спортувал нещо, а, но никога не е било професионално, никога не съм си поставил за цел да стана професионален спортист. А, винаги съм бил като любител. И продължавам да бъда и най-вероятно ще бъда до, до края. Пети опитанте, защото доста хора през годините се идвали при мене а, да продават всякакви работи и до голяма степен от тях а, първо никога не са влизали в зала, второ дори не знаят въобще какво продават и защо го продават. А и а, това, което искам да кажа е колко е важно човек а, в крайна сметка да е в процеса, да тренира и да разбира а, самия процес на, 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 на трениране, на добро хранене, защото в крайна сметка а, иначе няма как да създаде продукт, който е свързан с трениране, с добро хранене. В тая връзка въпросът ми е. А, какво мислиш че за доброто хранене? Как се храниш? А, тук говорим, не говорим в момента. Нали, ще споменем и за почина като една хранителна добавка, разбира се, а, под формата на шейк, но а, това, което ние наблюдаваме в, през, за вашето поколение специално е, че младите изключително... А, културата им на хранене е изключително а, бедна. Това, което се получава е следното, че прекаленото седене на компютри, на смартфони, комбинирано с кофти храната, която е буквално заобиколена, не заобикаля от цекари, са получават и много интересни промени в телата на младите хора. Промени са тяхният хормонален баланс, ако смея така да кажа. И а, няма да преувеличим, ако кажем, че момченцата специално почват да приличат малко на момиченца което е малко забавно, но е факт. Така че а, въпросът ми е в края на крещата, какво мислиш, че за истинската храна? За тая храна, която един истински мъж трябва да яде, и да тренира съответно. Аз не бих генерализирал. Не обичам да генерализирам. Мога да кажа това как се храня аз. А, обожавам истинското месо, ако може да е дивеч още по-добре. Обожавам риба и всички морски дарове. И като цяло за мен, според мен, е много по-важно да се изградят а, важни хранителни навици, а не просто да се спазват режими и диети. За мен това е най-важното всъщност, когато даден човек има или няма проблеми, просто иска да изглежда, да се храни добре или да живее по-здравословно, като това, като в смисъл самата дума здравословно самообсежда, няма почти никакво значение в случая. Тя не носи никакъв смисъл и никаква стойност, защото здравословно не означава нищо. Ам, големия проблем при младите според мен е, че те просто нямат тези хранителни навици. Ам, предполагам, че е изключително различно за всеки и че всъщност и родителите до огромна степен носят вина. Както примерно, моето семейство винаги ме е възпитало и мотивирало да излизам да спортувам, да ходим на културни мероприятия. Ам, никога не ми е било забранено. Аз много обичах да играя компютърни игри, даже аз продължавам да играя и обичам, но това по никакъв случай не ми е послужило като извинение да не отида да сготвя, да не отида на пазаря, да не отида да спортувам. Ам, докато в момента... Но то е реално погледнато, ако искаш да си намериш извинения, ти ще си намериш един милион извинения, така че няма никакво значение. Според мен това е въпрос до възпитание. Ам, Разбира се, тук ако говорим, ако няма дадени здравословни проблеми. Нали? Ако говорим за нормални здрави дети. Защо? Защо защо говорим тя, тези неща петио? Защото в крайна сметка връщам се пак в началото. Защ... Към а, самата идея за този подкаст: Окей, okay, успял млад човек, прави един страхотен продукт, но този млад човек също храни се здравословно, тренира и. Третото нещо, което искам в момента да, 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 да окажа като фактор за, за, за успеха и това, което сте направили, не само тези своите партньори, е следващия ми въпрос. Какво мислиш ти за четенето на книги? Тъй като нашия подкаст, неговото име е Jim on Books. Не напразно сме сложили това заглавие, защото като цяло, освен тренирането, ние искаме да наблегнем и искаме да покажем, че четенето на книги е нещо, което може да помогне на всеки един човек, на всяка една възраст, той да успее, независимо дали в бизнеса или дали за просто нали, подобряването на своя начин на живот. А, нещо, което гледаме, че напоследък доста по-малко се случва, той е хората, а, тъй като са изложени прекалено много на мобилните устройства и на други такива така наречените дистрактори, но така или е иначе нашата мисия, нашата идея е да постоянно да напомняме, че съществува нещо като книга, която, бъде, която може да бъде много полезна и бихме искали хора на всяка възраст да, да, да постоянно да, да им напомняме и да ги потикваме да хващат книгата, когато имат възможност, просто да да, да, правят този избор, защото в крайна сметка всеки, във всеки един момент има избор как да постъпи. Така че нашата цел е да помагаме в този избор, вместо да се забие на Фейсбук или на някоя друга социална да загуби времето просто да вземе една книга и да прочете нещо полезно за себе си. Та, въпросът ми е какво мислиш ти за книгите. Четеш ли? Кажи ми, коя е последната книга, която си прочел? Въобще, какви книги обичаш? Дали по-скоро бизнес литература, дали по-скоро фантастика или някакъв друг жарн книги? Какво, какво представляват книгите за тебе? и какво е книгата в твоя живот? Книгите за мен винаги са били просто един друг свят, който на мен ми беше показан. От а, моите родители, когато бях много малък. Те обожаваха да четат. И те продължават да четат. А, като реално погледнато, това е просто един необятен свят на информация, който, ако бъде предоставен на децата по по-подходящ начин, според мен те сами ще си го търсят. Защото крайна сметка, независимо какво четем, независимо каква е литературата, ние почваме да четем дадено нещо, защото или искаме да избягаме от нашата реалност, или търсим как да разрешим даден проблем в нашата реалност. Някакъв отговор, точно така. Аз много обичам да чета сега един от най-добрите ми приятели пак ще спори с мене дали е фентази или фантастика, но Um, една от любимите ми книги, когато бях много малък, беше Астропота на Айзек Азамов. Uh, По-късно излезе филм. Um, винаги съм си падал по такъв тип научна фантастика, която, между другото, може би ще се окаже реалност много скоро, но това е друга тема на разговор. Um, последната книга, всъщност, която прочетах, беше свързана с бизнеса ми. казва се Good to Great на Джеймс Колинс. Um, като за. Аз винаги се опитвам да си намеря. аз не го намирам, аз създавам свободно време, за да мога да си чета, когато съм притеснен, изнервен. Отразявам и се много добре. Първата книга, която всъщност ми четаха, когато бях много малък, беше Белят зъб. И имам някакви остатъчни спомени от нея. Но, реално погледнато, винаги съм чел. Независимо какво е, дали е учебници, дали е книги, дали е литература. Вече е въпрос на личен избор, дали ще си падаме по тежката литература, има невероятни автори. Или пък ще изберем нещо по-лесно и по-приятно за четене, което да не ни натоварва, може да е някой любовен роман, нещо, което е примерно вечер преди лягане, както повечето хора четат. Да, в смисъл, така е че повечето хора са доста стресирани, доста се натоварват и се притесняват за много неща. Книгите са просто един way out. Те, са, те, те, просто дават изход от такива ситуации. Аз не мога да кажа дали сегашното поколение чете по-малко или повече от нас, но забелязвам тенденцията, че всяко едно по поколение казва същото за по-малките. Аз пак казвам, аз много обичах да играя компютърни игри и продължавам. Те ми даваха почти същото чувство, като някои от книгите. Аз, примерно, обичам да заделя един час в таден ден и да си играя на любимата ми игра. С приятели, естествено, защото иначе не е особено забавно. Докато с книгите е някакси по... Ако мога да кажа, по-самостоятелно. Нали, там си си затваряш сам в собствения свят и в света на книгата просто са различни усещания и може да се използват под различни предпоставки. Има хора, предпочитат електронни книги, други хора а, обичат самото усещане на истинската книга, да я е хванат, да я е усетят, да я е помиришат, затова нали, а, няма, няма кой знае какво значение. Лично аз предпочитам а, истинската книга, защото малко или много електронната ми отваря малко повече, леко ме заболява главата, но това е... Това съм аз, нали, смисъл друг човек може да предпочита да чете повече на електронна книга. Но така или иначе, а, това, което установяваме, че мой опит, че в края на крещата всички успели хора четат книги. Това означава, че книгата малко или много, бих казал, доста много помага. Това е нашата идея, заедно с тренирането, да потикваме хората, както казах и преди малко, да се обръщат към книгите и да четат. Печо, към края на нашия разговор сме и бих искал да ти помоля да ми кажеш къде могат хората да намерят твоите, вашите. Нали така мога да кажа, защото вие фактически сте някои човека партньори. Къде можем да намерим вашите прочини? От всъщност буквално няколко дни вече имаме напълно работещ сайт, който се казва singlesell.com където хората могат да си поръчат, ако желаят, каквото решат. И също така на нашата фейсбук страница също гледаме да отговаряме максимално бързо. Физически магазин нямаме, поради простата причина, че всичките ми партньори мислим по един и същи начин, че в 21 век е много по-добре да сме насочени в цифровото пространство World Wide Web, отколкото да имаме някакво магазинче някъде. Много скоро ще пуснем още няколко много готини продукта, но това ще го запазя в тайна за момента, като се надявам вашето мнение да бъде също толкова положително за тях, както и за протеините. Да, благодаря. А, не искам да ми казваш нищо от това, което наистина не можеш да споделиш все още, но... Как са виждащи в бъдеще, в следващия на 2-3 години, какви са твоите планове за развитие? Много добра идея наистина за развитие в а, веб пространството като търговия, прекалено така а, не лесни, но по-скоро удобни започнаха да, да стават нещата, особено с а, логистиката вече е на много голямо ниво. А, дори в България големите логистични компании вече могат да кажат, че се справят доста добре. Буквално на, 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 смело мога да кажа на европейско ниво. Това, което са моите наблюдения, а аз ползвам почти всеки един от тяхните услуги. Така че наистина, а, доста добра идея е да сте извън физическите магазини, защото а, далеч по-малко отговорности, далеч по-малко проблеми. Не, че онлайн няма да има, но все пак привестен това решение и смятам, че е много добро. А и а, света е ваш. На всеки може да се продава без никакви проблеми. А та, тъ... Твоите планове за следващите една, две, три години ще създам. Най-добрия български бранд, който е възм... ми е възможно да създам в сферата на хранителните добавки, храни, спортни принадлежности и всичко свързано с активно живеещите и спортуващи хора. И се надявам до няколко години да съм успял да се разрасна достатъчно, така че да можем да започнем да предлагаме нашите продукти в всички континенти. Ами, Печо беше ми изключително приятно да проведем този разговор. Благодаря, че още един път, че дори пред нас отделил Твоето време, поприказвахме си. Вчера имахме ивент, получиха са много добре нещата. Изключително съм благодарен. Между другото, ще кажа една, една малка подробност. Това е. Нека да го кажем, защото това наистина е история. След време ще се го припомня, това е първият запис, надяваме се да, да, да се е получил. Това е първият запис на Jim Onbox. Дали ще излезе като първи епизод, това още не е ясно. Но това е реално е първият физически запис, който записваме в Fit City Gym. И ти си късметлията маняче. Така че още един път изключително съм благодарен за, за това, че си при нас. Пожелавам ти много успех на теб и на целият екип. А, ние ще направим всичко възможно да ви подкрепяме с каквото можем, защото за нас, за нас е много, много е важно, колегата го знае, Е не само колегата, опитваме се в нашата работа, сапорта, който даваме, било то физически или морален, да бъде наистина към хората, които са отдали живота си, времето си и правят наистина стойностни неща, като мислят за доброто и здравето на хората, а не просто създаване на някакъв продукт от днеска за утре, удре и бягай, както пише в дебелите книги. Така че, а, докато вие правите яки работи, аз се надявам никога да не се откажете, да продължавате да ги правите, в нашето лице а, вие може да очаквате едни партньори и а, наистина един съпорт, който а, ще бъде постоянно нали, от нас към вас. Благодаря ти още един път, всички тези ресурси, които ти ни каза, ще бъдат отставени под описание подкаста, така че хора, които влезат в нашия сайт, слушат и прочитат, ще могат да достигнат до вас, до вашата страница, до вашата фейсбук страница. Благодаря ти още един път и бъди здрав и много-много успехи, братле! Хора, изключително съм ви благодарен, че и днес отделихте от вашето ценно време да слушате нашия подкаст. Ако това шоу ви е харесало, моля да споделете го с вашите приятели, защото по този начин ще ни помогнете, то да достига до повече хора. Всички епизоди на нашето шоу може да намерите на нашата толкова лесно за запомнена страница gimonbooks.com Благодаря и хора, до следващия път!